Студенти от Варненския свободен университет, бъдещи архитекти, строителни инженери и дизайнери, разработват различни проекти за облагородяване на пешеходни зони, подлези и някои знакови сгради в града. С тези идеи те поставят началото на студентска лаборатория, която носи името Варна, град за хората. За да поговорим малко повече по тази тема, в студиото съм поканил архитект Жечка Илиева, която е асистент, преподавател в катедра архитектура и урбанизация. Здравейте и добре дошли! Инженер Галина Чернаева и архитект Анна Димитрова, които са студенти магистри от специалността опазване на културното наследство. Приятно ми е, а темата ми се струва достатъчно интригуваща и значима за нашия град. Към вас, архитект Илиева, най-напред е моя въпрос. Всъщност, лабораторията започва работа след дългогодишни усилия. Че активно партньорство срещнахте, че виждаме вече и започват да се реализират някои от проектите. Добър ден на всички! Да, получихме партньорство в лицето на кмета на град Варна, господин Иван Портних. Лабораторията се осъществи по идеята на нашия президент на Варненски свободен университет, професор Анна Недялкова. В чертите на тази лаборатория ще се разработват проекти в няколко направления. Опазване на културното наследство е само едно от направленията. Ще работим в сферата на ландшафта и парковото устройство, в сферата на дизайна, разбира се, обновяване на някои обществени сгради като предложение, след това ще търсим форма за реализация и множество подобни примери. Тази идея отлежаваше дълги години, сега обаче така активната подкрепа на местната власт си казва думата, нали така? Готови ли са и достатъчно мотивирани ли са обаче студентите да се включат в подобни проекти? Защото това също е много важно. Да, важно е да споменем, че изключителна подкрепа получихме в лицето на главният архитект на община Варна, архитект Виктор Бузев, както и на колегите от дирекция архитектура, на множество от експертите, които съдействат за осигуряване на достъп до сградите културни ценности, тъй като това беше основната пречка, която ние срещахме през годините. Сега вече е осъществена този контакт между собствениците чрез студентите в лицето на университета и, разбира се, административното обхващане на проекта. Сега да използваме присъствието на магистрите тук в нашото студио и да ви попитам, защо вие лично избрахте тази специалност, опазване на културното наследство? Общо взето, така, това е специалност, която ще имате възможност да работите върху архитектурната история, не само на нашия град, изобщо на страната. В последните години това става все по-трудно и по-трудно, защото първо липсват финанси, второ административните пречки са много. Но защо? Самия факт, че тази специалност е... Архитект Димитрова. Благодаря. Тя дава възможност да надградим едни знания, които преди това сме получили и да дооформим умения, които имаме от времето, в което ли сме завършили първото образование и сме започнали това. Много е интересна специалността точно по тази причина, която казахте, защото да, тя несъмнено е трудна, но в крайна сметка ние трябва да се погрижим за недвижимото културно наследство и това поне е моята мотивация. Имате ли усещането, че това се случва като идея в Варна, че успяваме до някъде да опазим? Има се така и новини много в медиите непрекъснато, че някъде нещо е разрушено преди да бъде опазено, а то има стойност. Какво ви е впечатлението за Варна? Във всички случаи се върви в тази насока. Хората вече са много по-образовани. Имам
много изложби, образователни програми и е важно всъщност това, което е важно точно местното население да има интерес, вече е на лице. И мисля, че това е едно добро начало. Аз сега предлагам да разкажем за един от проектите, който наистина е така в начален етап, но все пак започна и ще продължим разговора. Става дума за една стара и красива къща на булевард Приморски 117 във Варна, която ще бъде съхранена и реставрирана по проект точно на вас, на вашите колеги, които са част от лабораторията, за която стана вече дума. Всъщност този проект спечели международния конкурс «Реставрация и устойчиво строителство». Нека да видим повече по тази тема и ще продължим с разговора. Бъдещите архитекти заедно със свои колеги от чужбина трябва да подготвят варианти за възраждането на една стара и красива къща на булевард Приморски до Морската градина. Къщата е строена в началото на 20 век и е част от архитектурното наследство на Варна. Общинската администрация се включва в този проект с идеята да се съхрани архитектурното наследство на града и специалната атмосфера, която тези сгради създават. Това, което младите колеги направиха за сега, е изследователската част на задачата. Изследваха историята на сградата, собствениците, как тя се променяла в годините. Следващото, което те свършиха, е оглед на конструкцията на сградата. За щастие тази сграда към момента е в добро техническо състояние и ще се наложи единствено фасадна реставрация. Това е и целта на самия студентски проект, който със съдействието на Свободния университет се направи конкурс с подкрепата на община Варна. За студентите това е първа среща с подобно предизвикателство. Като млади специалисти самото предизвикателство е самия проект, който извършваме, защото досега не сме се сблъскали с такъв тип реновиране на сгради. Сградата е изключително красива, много добре запазена предвид годините на експлоатация. Все пак е много близо до морето, солите има големи разрушения. Сградата на булевард Приморски е построена през 1903 година и от тогава са се сменили много собственици. Цветанка Спасова е щастлива, че има шанс да получи помощ за ремонта. Когато ние купихме, тук живееше друго семейство, след това я продадаха на втори и на трети. В момента живее с сина ми, с желанието да видя къщата си стегната, реновирана, така както я видяхме, когато дойдох тук да живея. Вътре сме се старали да я поддържаме в приличен вид, въпреки че пенсионерските доходи не са много. Но имам желанието и усет към красивото и така се старая да бъде красиво и хубаво. Вътре това, което видяхте, е етажа, на който собствениците полагат усилия за поддържат имота. Както видяхте, съхранени са и старите кахлени печки, фризовете, корнизите. Докато на втория етаж ситуацията е малко по-различна. Там собствениците не живеят в сграда, те живеят в София. Преди време имаше и течове. На втория етаж е малко по-лошо състоянието, но при всички случаи метеорологичните условия оказват влияние върху фасадата. Материалите, които няколко компании, така иначе няма да им кажа имената, разработват именно в насока културно наследство, ми дава надежда, че всъщност материалите, които ще бъдат използвани в реставрацията, ще са устойчиви във времето. Общината и Варненският свободен университет смятат да продължат работата на лабораторията Варна град за хората. Следващата къща, която ще бъде реставрирана, е малкият дом в Морската градина, където е живял нейният основател Антон Новак. Архитекти ли е? Виждаме, че са доволни студентите, макар че така чухме мнението на една от участничките в тази лаборатория. Нека да кажем, че точно в събота, след като стана осъждането от специално жури, този екип получи награда, нали така? Която е тук в нашото студио. Да, вие... екипа при нас, който... Екипа, който е при нас. Това са двете дами, архитект и инженер, които са част от, нали така? Да.
това е вашата награда. Добре, аз продължавам да питам и няма да спра да задавам този въпрос и на вас самите. А всъщност това е възпитание в така по нов начин да погледнем на града ли обучението в тази специалност. За вас и начина по който вие ще работите в бъдеще. Не, по-скоро събуждане на забравени чувства към старите сгради, които са част от градата. Града ни е с една вековна история и независимо от това, че тази сграда, която е обект на конкурса в момента, е от, така да се каже, по-ново време. Да. Всъщност, ако ние не ги пазим, скоро те ще изчезнат. Няма да има. Тогава, когато се среща и доброто партньорство от страна на местните власти, тогава нещата се получават от тук насетне какво предстои. Проектът вече, разбираме, готов. Какво предстои? Кой от вас е запознат? Проектът трябва архитект Бузев да се запознае по-подробно с него. Вероятно ще има допълнителна среща, след което административно трябва да се уредят поредица от... има допълнителни проекти, които са съпътстващи за изработване на пълен инвестиционен проект, така наречена техническа документация. И след което би трябвало да се избере изпълнител и да се пристъпи към самата реставрация. Реновиране на фасадната част. Вас какво ви впечатли, докато проучвахте? Кое е интересното в 20-те години на миналия век в строителството? Тези фризове, кое е най-много като хора, които са свързани, чиято професия е свързана с строителство? Инженер Чернаева може да ни каже, макар че вашата работа е повече техническа, нали така? Да, но са впечатляващи сградите, защото имат едновременно и много прилики и всяка е индивидуална и различна, но и са паметни знаци за едно минало, миналото на града ни. Да, които носят така много информация за онова време, с много, как да кажем, много естетика има в тези сгради, много красиви са те, нещо, което в съвременните, поне моето мнение, по-малко наблюдаваме, повече са така стъкло, съвременни материали са съвременните сгради. Да, вие какво бихте казали? Мен лично при разработването на проекта ме впечатли технологиите, които са използвани, начина по който са направени тези орнаменти, за които споменахте. Това според мен днес е загубено като умение и би трябвало да се възстанови, защото така или иначе тези сгради са живи и от тук нататък предстои тяхното поддържане. Ако начина на работа с тях е загубен, ще се загубят и самите те. Да. И предстои всъщност нов проект, възстановяване на къщата на Антон Новак. Пак ли група студенти и магистри ще се займат? Архитект Илиева с това? Не точно. Тази сграда ще се реставрира. Предложението дойде от архитекта. Към мен дойде от архитект Бузев, но вероятно преди това имало предхождащи разговори. В момента вече се работи по тази сграда. Наша дипломантка, която е вече дипломант, приключила е семестриалното си обучение, всъщност в момента прави своето проучване, търсене на аналогии, проследяване на развитието на самата градина, възникването на сградата, самото обитаване и проследяване на периодите на обитаване. В момента е в етап на проучване. Съвсем скоро трябва да пристъпим и към заснемане на самата сграда и очаквам до евентуално ноември месец да можем да представим проект като нейна дипломна работа. Още проекти има. Ние в ефира на БНТ 2 представихме още един проект, надлез на булевар 3 март, пак на ваши студенти от същата лаборатория. С няколко думи, още колко проекти предстоят, ландшафтни проекти ще има ли, ще можем ли да ги видим тях? На територията на район Приморски се разработва един мащабен ландшафтен проект.
Той е под ръководството на ландшафтен архитект Младен Танов. Също се работи този ландшафтен проект е съчетан и с решение за премостване на канала. И всъщност ще се предложат проекти и по дизайн, както по оформлението на тези мостове, така и парковото благоустрояване. Ще има още много изяви на вашите магистри. Надявам се и това, което те получават като възможност, да го използват пълноценно. Благодаря ви за това участие. Ще продължим да следим как с вашата намеса града ще върви в по-добра посока, визията му, разбира се. Благодаря ви, желая успех на вас.